Вие гледате предаването Културно. Предаване за културните българи. В него ще култивираме добрия вкус и ще стимулираме креативността. Нека да се огледаме. Забелязали ли сте в последните години как избуяват нови поколения творци? Те експериментират, създават мрежи от самишленици, търсят изява у нас и в чужбина. Нека им дадем трибуна чрез Културно. Да създадем пространство за творящите българи вътре и извън родината. Нека приобщим всички българи с културни интереси, независимо от това дали живеят в България, в Европа, в Австралия, в Съединените щати или където и да било по света. В крайна сметка ние обитаваме едно духовно, езиково и културно пространство, което далеч надхвърля географските граници. Трябва да ви призная, че винаги съм искала да бъда част от подобно предаване, защото медийната среда има потребност от новите герои на времето, които не се оплакват, не хленчат, а търсят пътища. Тези хора не се страхуват да излязат от зоната на комфорта, не се страхуват от промяната. За тях просперитетът не е само материално изражение, а по-скоро вдъхновение, което рано или късно дава и материален резултат. Изразът «мога» е мантрата на днешните творци и още един израз «ще опитам». В това студио ще се спори и ще има конфликти, но те няма да бъдат само цел. Уважението към чуждото мнение и толерантността е наша философия, която неизменно ще следваме. Очакваме и обратна връзка с вас, зрителите. Но преди да разберете кои са първите ни гости в първото издание на Културно, нека да се огледаме в студиото. Виждате ли тази скулптура? Тя се нарича Сън и е направена от Валерий Ганчев, когато е бил в 11-ти клас. Той е учил в професионална гимназия по каменообработване в село Кунино. Тази гимназия не е обичайна, обикновена, защото в Европа има само две такива. Едната е в село Кунино, а другата е в Чехия. И нашата е създадена от чехи. Във всяко издание на Културно ще има подобна творба на млади, талантливи българи. И по този начин ще им даваме шанс и път, и ще им стискаме палци. И сега с нашите гости. Първият ни гост е писателят Златко Ангелов. Той е живял дълги години в Съединените щати и в Канада известно време. В момента живее в града, където е създаден Титаник Саутхамптън. Мисля, че го казвам правилно, в Великобритания. Златко има няколко книги, сред които еротични спомени, Любов на Буги Стрит, а най-новата се казва Моята Америка. Предстои премиерата наскоро в София. Златко поддържа и блог, участва с позицията си по важни въпроси, свързани с българската култура, литература и обществения живот в различни наши медии. Каква е неговата Америка и какъв е той след толкова продължително живеене там? Внимание, вероятно знаете, че някъде около 70% от общуването ни заедно е чрез езика на тялото. Огледайте се в огледалото, как общувате. Хореографът Живко Желязков от Derrida Dance Center ще ни обясни тези тънкости за ролята на движението в живота на всеки от нас. Живко е учил за актьор, но в един момент танцът го подмамва. Учила в Австралия, живяла в Испания. Но България го подмамва. Защо? С какво? Атанас Маев, артистичен директор на центъра, ще ни въведе в тънкостите на продуцентството. Освен това, ще ни обясни каква е разликата между съвременен и модерен танц. Очаквайте и репортаж от гостуването на американската хореографка Синдра Бел, която работи с танцорите на Derrida Dance Center. И още в Културно ще представим една интересна книга, която е привлякла вниманието ни. Така че да видим коя ще бъде тя. Започваме и със събитие, което чакахме години наред. Изложба на Христо Явашев, известен като Христо в България. Мястото е Софийската градска художествена галерия. Поводът – 80-годишния юбилей на твореца. Художникът, който превърна опаковката в изкуство. Човекът, за когото свободата е най-важна. Артистът, който не приема ограниченията.
Христо Явашев Христо е най-известният български художник по света. Роден в Габрово през 1935 година, напуска България през 1957 и никога повече не се връща. Този факт е повод за неприязано много българи и докато по света го посрещат с почести, у нас все още се срещат хора, които го наричат родоотстъпник. Христо обаче никога не пропуска да уточни, че е българин в своите представения по света. Плътно до него до смъртта и през 2009 година е съпругата му Жан-Клод. За своя 80 годишен юбилей Христо подарява народната публика ретроспективна изложба, наречена «Христо и Жан-Клод. Графики и обекти». Идеята беше само с това, което ние притежаваме в България, защото ясно ни беше, че не можем да се справим сами с една изложба от чужбина да дойде. И започнахме бавно подготовката, среща с различни институции, с колекционери и с семейството задължително, защото те притежават част от неговите творби. Тогава станаха и разговорите с неговия племенник Владимир Явашев, който живее и работи заедно с Христо. И в тези разговори явно е станало така диалог, обсъждане между тях двамата и в един момент ние получихме предложението да направим една нова изложба. И това беше една невероятна новина, т.е. бих казал една сбъдната мечта. Нещо, което години наред много специалисти искаха да направят в България, а тя се случи именно сега. Като трябваше много бързо да реорганизираме нашия художествен план, да освободим цялата галерия, за да може изложбата да бъде наредена във всичките зали. И разбира се, един нов бюджет. Имахме там бързата помощ на госпожа Фандъкова и на Общината и на Фондация Америка за България, така че изложбата да стане реалност днес. Въпреки, че не присъства на откриването, художникът лично подготвя изложбата. Христо пожела да му пратим плановете на Софийска градска галерия. В тези планове той сам разпредели кое произведение, как и къде да бъде поставено. Така че това беше един жест много, много сериозен на този автор. Разбираш как един творец, който е с такива мащаби на такова ниво, отделя внимание за детайла, за най-дребното нещо дори, включително и за подреждането на една изложба и къде тя и как да бъде. Така че изложбата получава своята реализация по един различен начин тук, защото тази изложба е показвана не на едно място по света, но тук тя е поднесена по един характерен, специфичен начин за нашите пространства. Експонатите пристигат от Базел, където Христо ги съхранява. Той поема и голяма част от финансирането на изложбата. Зрителите ще видят 133 творби в един хронологичен ред от 1962 година до 2014 година. От първите пакетажи на Христо, когато работи сам и след това вече съвместната изява и творчество заедно с Жан-Клод. И могат да се видят първите му пакетирани бутилки, витрините, които той ще създава като скулптурни обекти. И разбира се, след това вече по-късни произведения, опакованите скулптури, да се стигне до първата сграда, която той опакова преди 50 години, Кунстхале в Берн. Произведенията са много различни от различни периоди. И може да се види какъв огромен труд и талант съществуват в тези творби, за да станат те реалност, защото те се подготвят много дълго. Всеки, който е чел и се е интересувал от Христо, знае през какви преговори се преминава, какви големи екипи се събират, за да се реализират, защото те двамата с Жан-Клод държат всяко едно от местата да остане такова, каквото е. Нищо да не бъде нарушено там. Същевременно при тази дълга подготовка и толкова много труд, самото произведение остава обикновено седмица, най-много до 20 дни, едно кратко съществуване и след това всичко се развали и се рециклира, така че природата и градовете да останат такива, каквито са. Екипът на Софийската градска художествена галерия е подготвил и съпътстваща програма с две лекции и 4 документални филма, посветени на артиста. Изложбата ще остане в България до 22 ноември.
едно свое есе в моята Америка Златко Ангелов казва следното. Каквото и да разправям, както и да върви животът ми, до края ще си остана емигрант. Имигрант, новодушъл, аутсайдър, пришалец, чужденец, бездомник, странник, пътешественик, непринадлежащ. Човек, който не знае в кое гробище ще бъде погребан. Дежурният въпрос, който ми задава всеки кореняк, когато чуе името и акцента ми е «Откъде си?». В началото в Монреал казвах от България, като се преместихме в Айова или Айова, Златко Шика. Айова, казвах, от Канада съм. Или дойдох тук от България през Канада. След като живях дълго в Айова Сити, отговорът ми естествено гласеше, от Айова Сити съм. Но лицето на събеседника почти мигновено изразяваше неверие и в повечето случаи следваше втори въпрос. Ама все пак, откъде си наистина? Златко, ми да те попитам. Откъде си наистина? Ми, роден съм в България. И тук това е въпрос за идентичността и самочувствието на човека. И аз искам в този аспект да проведем нашия разговор. Защото веднъж напуснала България, неизбежно, по какъвто и повод да си го направил, с каквито и цели да си го направил, ти се променеш. И аз държа на това, че промяната е най-важното нещо, което един човек трябва да следи в себе си. Трябва да и се радва и трябва да я направлява. Моята промяна се състои в това главно, че Америка ми повлия много, откак попаднах в нея. Тоест, в момента аз съзнавам, че имам две идентичности. Едната е българската, а другата е американската. Коя доминира? Нито една не доминира, защото те са в постоянна хармония или постоянен, или, т.е. не постоянен, но те са или в хармония, или в конфликт. И много зависи от контекста. Но това не е толкова важно. Аз смятам, че по-важно е, че веднъж човек излязъл навънка, той трябва да се държи със света адекватно на своите възможности. И света му се отплаща тогава, когато той се държи добре и не преувеличава, не си измисля неща, просто гледа да живее в хармония с околната среда. Когато съм в Америка, естествено съм американец, нали, това неизбежно. Като долу в България надделява българското. Езика е особено важен момент тук. Нали. А каквото и да е, аз ще кажа нещо, което може би е странно, но втория ми чущ език е френския. И аз, Френска гимназия си завършил, нали? Да. И като отида във Франция, което стана съвсем наскоро, там се чувствам почти като в България. Защото френския език ми е много по-близък някакси. Тоест, околната среда около мене, аз не проявявам усилия да слушам и да чувам и да разбирам, така както в България. Докато английския започнах да го уча на 20 години и колкото я съм живял в англоязични държави, продължавам да изпитвам усилие, когато. Дори и днес, сега в Великобритания. По отношение на разбирането, по отношение на тънките нюанси. Защото аз българския си го разбирам идеално, нали, от една дума или от това. Обаче английския все пак е труден език. Добре, обясни ми, защо пишеш, твърдиш, че мечтаеш да се върнеш в Америка? Мечтаеш. Значи, много я харесваш. Да, верно е, че много я харесвам. Ами Америка е такава държава, която те предизвиква. Мисля, че трябва, понеже сме в България и трябва да поставим нещата в контекста, необходимо ли е, полезно ли е, правилно ли е да сравняваме една държава като България с държава като Америка. Аз съм категорично против това сравнение, защото ми се струва, че всяка държава, всеки народ или всяка общност е ценна сама за себе си. И особено културните сравнения, според мен, са напълно неуместни. В никакъв случай България никога няма да заприлича на Америка и никога Америка няма да вземе нещо от България. Това просто е ясно. Нали? Въпросът е ние какво ще вземем от Америка. Ние какво ще вземем, живеейки там и връщайки се тук или оставяйки там, но свързани с България. Завинаги. Има. Тези, които живеят в България и са решили да продължат да живеят в България,
не трябва да вземат нищо от Америка. Те трябва да настояват на своето, на това, което е хубаво тук. И това нещо, то трябва, именно културните творци и тези хора, които преработват действителността, трябва да настояват на ценните неща тук в България. Сега аз усещам, че тук има един антиамериканизъм, така сред много от хората, с които общувам, или които се проявяват във Фейсбук, напълно неоснователен. Просто защото Америка е далече. Америка изглежда страшна, изглежда странна. Но защо хората се опитват да си я представят, аз просто не мога да разбера. С Америка са свързани конспиративни теории. Какво ли не? Нали? Лично аз съм човек, който е за хармонията, не за противопоставянето. Сега, в този смисъл, какво ми даде Америка? Преди всичко толерантността. Американците са изключително толерантни хора. И то идва от самочувствието. Значи, когато имаш самочувствие, ти си толерантен, защото никой не те заплашва. Ти не се страхуваш от хората, които са чужди или които не приличат на тебе. В Америка се научих просто, че света е навсякъде интересен, хубав, има конфликти, има проблеми, но трябва да... Всеки емигрант, според мен, свиква със света по един начин или друг. Нали? Добре, но ти защо отиде точно в Америка? Май първо беше отишъл в Канада. Да. Еми, по чисто практически съображение, отиването ни в Канада беше начин да излезем от България тогава. И след това... Жена, значи ти искаш да излезеш от България? Исках да изляза. Защо? Помниш ли? Защо? Ох, защото се убедих, че в течение на моя живот България няма да се превърне в държавата, която аз исках да живея. Коя година беше това? 92-а. В началото не много си бил особено оптимистично настроен? Никак даже. И бях много разочарован от тогавашната политическа ситуация и от хората, които започнаха да... които чрез политическата ситуация искаха всъщност себе си да сложат във властта. И също второто нещо е, че аз исках децата ми да могат да живеят в една страна, която е много цивилизована, напреднала, да получат добро образование. Това и стана. Нали? Това беше нещото, което се получи. Но защо отивахме в Америка? Защото пазара на Америка е огромен за работа. Жена ми трябва да си намери работа. И първата работа, която тя си намери, беше в университета в Айова. И след една година, аз останах с децата в Монреал, докато тя пробва как е. И след това тя каза, тук е много хубаво, може да се преместим и отивахме в Америка. А ти как се така адаптира към ситуацията в Америка? Америка, в Айова? Еми, без да е планирано предварително, ние направихме меко казване в Северна Америка, защото Канада е една много социална държава. И там веднага те ни дадоха помощи. Нали? И на двамата ни дадоха стипендии да учим в университета, например. За децата получавахме известни допълнителни помощи. И адаптацията стана много по-лесно. Америка е една много по-трудна за емиграция държава, защото манталитета на хората е друг. И тя не е социална държава. Нали? Тоест, ние имахме достатъчно самочувствие вече придобито от Канада, когато се преместихме в Америка. Като канадски граждани имахме право да работим в Америка, което също е важно. И американците приемаха само определени професии. Това също е от значение. Нали? Ние си попаднахме там в класата, на която принадлежим по образование. Това е голям късмет. Нека да го кажем. Мнозина не успяват. По въпроса за късмета може да се спори, защото аз смятам, че късмета човек сам си го докарва. Нали? Но верно, има късмет. Във всички тези неща има късмет. Но аз мисля, че е интересно да кажа това. Аз наистина смятах, че скъсвам връзките си с България, когато заминахме за Канада. Толкова си бил толкова отчаян и песимистичен? Не отчаян, просто смятах, че втората половина от живота ми ще трябва да потече на друго място. Ето това е. Но, попадайки в една абсолютно непозната за нас социална среда, ние преживяхме година-две
аз го наричам детски период. Просто бяхме като деца. Ние ни познавахме много неща, защото живехме в България един много затворен, нали, един много ограничен кръг. И информацията, когато сме получавали за света, беше толкова оскъдна, че ние бяхме просто наивни. Ние, значи, отидахме просто със своите способности. Обаче имахме цел да се интегрираме. И аз мисля, че това е много важно. Ние просто искахме да се интегрираме. И това стана. И може би е добре това, че исках да скъсам с България, защото интеграцията нищо не ми пречеше. Нито изпитвах носталгия, нито изпитвах някакви огризения. Просто нов живот. Като деца почваме. Казваш като деца. Ти колко деца имаш? 6. Сега разбирам, защото две от книгите ти носят заглавия еротични спомени и така. И любов. И любов. Къде са децата ти сега? Ами, децата ми, 5 от тях са в западното полукълбо. Значи, 2 в Америка, 1 в Канада и 2 в Бразилия, в Рио-де-Жанейро. И едното ми дете е във Варна. Все пак имаш корени тук. Разбира се, че имам. Да. А възнамеряваш ли някой ден да се върнеш тук? В момента си в Англия? Не, не възнамерявам. Физически не възнамерявам. Но както виждаш, аз присъствам тук. Така си смятам. Защо? Ами, мисля, че езика е основната причина, поради която присъствам. Бидейки писател, аз пиша на български. Аз, нали, както ти казах, аз изпитвам затруднения да пиша на английски. Не, питам, защо не искаш да се върнеш в България? А, защо не искам да се върна в България? Ами, защото американската ми идентичност преобладава. Ами, защото човек, когато се устрои живота някъде, вече съвсем други неща го вълнуват. Не го вълнува... Как така? Не го вълнува социалната среда. Вълнува го това да продължи живота му добре и продуктивно. Продуктивно. Ето сега да поговорим за книгата «Моята Америка», чиято премиера предстои. Между другото, кога ще и къде ще бъде тя? О, премиерата ще бъде в книжарницата на Сиела на 17 септември в 6:30. Книжарницата на Сиела в подлеза при ректората. Да. Разкажи ни за създаването на тази книга. Очевидно, това са есета, спомени, твоите размишления, които си събирал толкова дълго през годините. И когато започнах да пиша първото есе през 2007 година, може би даже и 6-та, въобще нямах идея, че от това ще стане книга. Но тогава аз го изпратих на Владо Зарев в Съвременник и той го хареса и той ме окуражи да напиша още. И тогава аз започнах да се вглеждам в... Америка много по-внимателно. Нали? Между другото, важно е, че аз завърших социология в Канада, в Монреал. Да кажем, че си и лекар. Нали си и лекар? Лекар съм, да. Извинявай. И какво? И социологията много ми помага да имам поглед, нали, върху нещата, да избягвам обобщения, които са несъстоятелни. Тоест да бъда критично настроен към това, което виждам. И сега аз самия си давам сметка, че тези 5 есета изразяват всъщност моята собствена еволюцията на моето собствено отношение към Америка. Отначало съм бил доста повърхностен, мога да го кажа. Нали, първите есета са така малко присмехулни, иронични за американците. Все още съм българин, който, нали, има излишно самочувствие, бих казал. И постепенно започнах да се вглеждам в Америка и да се опитвам колкото може по-неутрално да я отразя. Тези есета изляха в Съвременник между 2007 и 2011. И когато в 2013 година жена ми намери работа в Англия и щяхме да се местим, аз реших да направя едно пътуване из юга. Да видя Тексас, Джорджия, Флорида, където не бях ходил. Взех колата и тръгнах. И всъщност това пътуване ме вдъхнови да напиша последното есе. И последното есе е нещо като сбогуване с Америка, макар и временно сбогуване. Нали? Поне аз си оставам американец, американски гражданин. Имаш и деца там, винаги можеш да отидеш на гости. Точно така. Златко, пишеш ли нещо в момента? Ох, това е толкова труден въпрос. Да, пише, разбира се. Но... Няма да ни кажеш какво? Няма да кажа какво. Писателите са суеверни. Никога не казват предварително. Еми да, защото аз не обичам неща, които
от които може и да не излязат. Нали? Много е трудно. Но за мен е важно да наблюдавам литературата, защото нашата литература в момента се развива по много интересен начин. И аз пиша критични ревюта или рецензии за книги, които ме вълнуват, нали, напоследък. И все пак, за кого е новата книга? Може би само темата? Еми, новата книга е за... Има много за живота в България, всъщност. Тя е за България, но за България видяна през семейството на имигранти. Тоест, България и имиграцията. Да, на човека, който е живял отвън, да, който е поглежда отстрани. Много ли си суров и критичен в оценките си за България? Аз смятам, че съм човек толерантен и обективен, така че не мога да кажа, че съм критичен в никакъв случай. Аз мисля дори, че българите са много ненужно критични към себе си. Те трябва да... Главното е да разберат, че те са ценна нация и че ценното трябва да се отглежда. Нали? И аз, може би, се старая да направя това. Да подскажа, че ценното е тук. Ценното не е навън. Независимо, че аз живея навън. Това не, просто никакво значение няма. Ценното е вътре в човека и ценното е вътре в нас. Ценното е вътре в тази общност. Това ценно трябва просто да се хване, да се разработи и непрекъснато то да се повтаря на хората, че тук е ценното, а не в Америка. Благодаря ти. Би ли надписал на екипа ни тази прекрасна книга? Бих написал с най-голямо удоволствие. Благодаря ти. Ето, заповядай. Значи ще ни кажеш какво си ни написал. Прочти ни. На Светлана и Нери за успеха на вашата нова телевизия. Благодаря сърдечно. И успех! Благодаря много. Още една книга привлече вниманието ни през седмицата. За нея ще научим повече от репортажа на Десислава Микова. Шарлот е книга, която прочетох на един дъх. Това е последният роман на Давид Фуенкинос, лиричната душа сред ексцентриците в съвременната френска литература. Тук той разказва историята на Шарлот Саломон, германска художничка от еврейски произход. Тя е убита от нацистите в Аушвиц през 1943 година, когато едва на 26, бременна с първото си дете. Книгата е плод на една случайна среща с произведението «Живот или театър». Авторът го описва като съдбоносна естетическа емоция – разговор между сетивата. Всичко, което обичах, всичко, което ме вълнуваше от години – музиката и фантазията, отчаянието и лудостта – всичко беше тук. Взаря от ярки цветове. Мигновена близост с някого. Je suis tombé sur ces tableaux, j'ai eu un coup de foudre total. C'est une œuvre que je trouve bouleversante de beauté, d'intelligence et puis en même temps, c'est une œuvre qui raconte sa vie. Et c'est vrai que la vie de Charles Solomon était fascinante de difficultés, de souffrances, de tragédies. Et c'est une impression qui m'a jamais quittée. Je rêvais d'écrire sur elle et surtout que les gens la découvrent parce qu'elle est très peu connue. Donc heureusement maintenant le livre est sorti en France et a eu beaucoup de succès et beaucoup de gens sont fascinés et par son travail, par qui elle était. Et ça, c'est un grand bonheur pour moi. J'espère que le public bulgare maintenant va la découvrir. Водих си бележки с години. Не спирах да прелиствам произведението й. Толкова пъти се опитвах да напиша тази книга. Започвах, опитвах се и после изоставях. Не успявах да напиша две изречения едно след друго. Нещо ме спираше на всяка точка.
Усещането беше физическо, сякаш се задушавам. Имах нужда да мина на нов ред, за да си поема дъх. Накрая разбрах, че трябва да напиша книгата така. J'ai mis 8 ans, oui, pour écrire ce livre et c'est vrai que j'aurais voulu l'écrire avant. Tout d'abord, il y avait très peu de documents sur elle. Il a fallu faire beaucoup d'enquêtes, de recherches pour pouvoir recomposer sa vie, son parcours. Et c'est simplement que je n'y arrivais pas. J'étais trop touché par elle, c'était trop difficile. Sa vie est vraiment très, très, très tragique. Hein. Et parfois, on a envie de faire les choses, on n'en est pas capable. Donc il faut du temps. C'est le corps qui décide quand est-ce qu'on sera capable. La maturation, j'ai mis 8 ans. Всеки човек на изкуството минава през един определен момент в развитието си. Моментът, в който собственият му глас започва да се чува. Той става все по-плътен, сгъстява се като вода, в която се излива кръв. J'essaie de m'approcher au plus proche d'elle. J'essaie de d'imaginer ce qu'elle avait ressenti. Mais voilà, c'est que mon interprétation. Mais après, tous les faits sont vrais. Et n'oublions pas que l'œuvre de Charlotte Salomon, une centaine de gouaches qui raconte sa vie. Ces tableaux sont autobiographiques, donc c'était une source importante pour être au plus proche de sa vérité. Фуанкинос е автор на общо 13 романа. С Шарлот за първи път разказва биографична история. Je savais que je m'emparais d'une vie réelle, mais c'était une vie qui était oubliée et une vie qui méritait d'être à nouveau sous la lumière parce que c'est un génie de la peinture. Donc quelque part, on peut s'autoriser comme ça, d'aller s'inspirer d'une personne réelle, si c'est pour la mettre en lumière et si c'est pour l'accompagner et son œuvre. Donc après, j'ai toujours été très clair sur l'idée que c'était un roman. Ce livre-là parle aussi beaucoup de mon amour pour elle, de ma fascination. Това е целият ми живот. Това казва Шарлот Саломон, когато връчва опакованите си картини на човека, благодарение на когото съществуват и до днес. Сега талантът, лудостта и геният ти оживяват отново между тези две корици. Следващите минути в Културно ще се опитаме да се вгледаме в езика на телата си. Така е направил и хореографът Живко Желязков от Дерида Данс Център. Живко, може би да започнем с това. Какво представлява езика на тялото ни и дали достатъчно знаем за него? Езика на тялото ни, тялото ни е средството, което, чрез което усещаме света около нас. И неговата реакция е най-искрена и най-точна. Повече от думите, тъй като всеки от нас притежава сетива, с които улавя всеки един детайл в комуникацията с другите хора и изобщо в средата, в която тялото присъства. Да, но вие сте били актьор. Завършил сте актьорство, майсторство. И защо изведнъж танци? По време на моето обучение в НАТВИС, след втората година, забелязах, че започнах да проявявам интерес към тялото, как то се държи в определени ситуации и да не обръщам толкова внимание на словото. В смисъл, това, което започна да ми става интересно, е да търся несъответствията между словото и поведението на тялото в определена ситуация. Думите лъжат. В някои ситуации, да. Тялото е по-искрено. Тялото е по-искрено. И така, вие отидохте в Австралия, там завършихте една програма и не останахте в Австралия. Защо? Като цяло, през 2000-та година, възможностите за това да се запознае със съвременния танц, с начините на работа в България бяха много малки. И аз бях част от една програма за съвременна хореография в Victorian College of the Arts в Мелбърн. И фактически през този период аз успях да изградя така начина си на работа и да се фокусирам върху определени детайли, които след толкова време продължават да ме занимават и да така да търся нови посоки. Отидохте после в Испания
И там създадохте център ли? Какво всъщност направихте там? Да, след престоя ми в Австралия, ние се запознахме с Атанас, който е менеджер на нашия танцов център, и получихме покана за създаване на пространство в Южна Испания от неговото построяване като сграда, така и неговото менажиране, и там в период на близо 5 години ние имахме възможността да събереме екип от професионалисти от различни краища на Европа и не само, и да споделиме времето си заедно в продължение на този период. Защо се върнахте? Върнахме се, защото искахме да започнем нещо от самото начало, да използваме целият този опит и всички тези знания, които успяхме да натрупаме през тези 5 години. И в крайна сметка това, което се така взехме като решение, се оказа, че намерихме България за една много подходяща дестинация и решихме да се върнем. Когато си говорихме преди да започне това предаване, вие ми казахте, че има разлика между съвременния и модерния танц. Uh-huh. Каква е тя? Общо взето, танца, както всяко изкуство, то е свързан с различни социални, културни, политически промени. По същия начин е така, танца през годините формира различни посоки, в които артистите работят. Като цяло модерният танц, той се появява като така, неговата философия да се противопостави на нормите, да се противопостави на границите и на всичко това, което е толкова стриктно в класическия балет. Тоест, неговата идея е наистина да се противопостави на нещо, което вече е стабилно и нещо, което съществува. Докато съвременният танц, който започва да се развива в средата на миналия век, неговия фокус не е насочен към това да отхвърля или да приема философия, а неговия фокус е насочен към това да създава нови форми, нови взаимодействия между различни изкуства и да анализира средата, в която творците живеят и се развиват. Популярен ли е в България съвременния танц? Ами с годините, за щастие, става все по-популярен. Тоест, сред много хора това е, това е начин на изразяване. Това е начин на осмислене на живота ни и търсене на различни алтернативи и посоки. Поне за мен е така. Казахте ми, че ви хрумват идеи за вашите хореографии от живота наоколо, от ежедневието. Дайте пример. Ами да, общо взето това, което забелязвам в последните години, че идеите и посоките на работа, те се определят от някакви детайли от средата, в която ние се намираме. Това е един много личен изказ на мен като хореографа, също и на целия екип, с който работим. И ако трябва да дам пример, то ще бъде от последния ни спектакъл, Silent Weapon, в който ние така се фокусирахме върху манипулацията. Тоест, забързани в задачите, в ежедневието си, колко пъти дневно ние се подаваме на тази манипулация. И така, с развитието на технологиите и стремежа за позициониране на различни компании, на различни продукти, се измислят наистина много, много така успешни модели и начини за достигане до обикновения човек. А всъщност, в тази си бързина, колко често си задаваме въпрос къде сме и как се променяме. С малко ще включим в нашия разговор и другия ни събеседник. Това е Атанас Маев, артистичният директор на Дерида Dance Center. Всъщност, как се казва? Сидра Белстрова ми се, американката, която в момента гостува при вас. Така че сега ще видим един репортаж, направен от нейния спектакъл. Нюйоркчанката Сидра Бел умее да разказва истории. Станц.
Представленията на бившата балерина и настоящ хореограф се играят на 4 континента. От 2 седмици тя обучава български танцори. This is my second year in Sofia. Last year I came on a special grant from the Trust for Mutual Understanding that sent me as an ambassador for culture to work with the dancers here at Derrida Dance Center. And also my company came and performed at 1 week dance festival in Plovdiv. So we decided it was so successful that we should do it again. And this time I was able to bring 2 dancers to be in residence to create a new work. So we're starting a new piece that will premiere in San Francisco in the fall. And I'm also working with the students again this year, which is very exciting. Новият проект на Сидра се казва Остатъци, но разказва една цяла любовна история. It's a duet that really navigates the basic instinct of human relationships. And I'm very excited about it. I really have enjoyed working with the dancers on these different little scenes. It's like a short story with a lot of suspense. So I like to work a lot with cinema, the idea of cinema and dance live performance. I think this piece really kind of does that. I think it's just a little window into, again, a relationship, but it navigates things that we all experience in a surreal way, like a cinema would be. So it kind of, it is provocative in the sense that it touches on all these needs and wants and sometimes conflict and then animalness. So it's exciting when you see that embodied in a piece of art and then you can kind of feel that reflected back into your personal experience without it being your experience literally. Задачата да разкажат тази история е възложена на Ребека Марголик и Тушурик Фредерикс, канадка и южноафриканец, две от младите надежди на съвременния танц. It is. They're highly skilled. They're some of the best dancers in the United States, and they come from schools for higher education for dance, and they have to be very visceral and intelligent and emotional. They have to be able to combine all those things together in my work. Като повечето хореографи, Сидра се наслаждава на моментите, в които всичко се слива в едно. Тя умело смесва различни стилове танци, музика и звуци с ясното убеждение, че човек не бива да си поставя граници. I use a lot of classical vocabulary because that was my base. I studied in classical ballet, and I think what that does, it gives you a very strong foundation of a body that can stack and stand. But with contemporary dance, it takes all of those things and starts moving it and shaping it into deviated shapes. And you have to go in and out of the ground very easily. So it's an amalgamation of all those classical forms mixed with sometimes popular culture, dance, and it's just exciting as a contemporary artist that you don't have to subscribe to one way, that you can really be influenced by so many different areas in dance, including theater. Българската публика видя предпремиерно Остатъци в Derrida Dance Center. Премиерата му е през ноември в Сан-Франциско. Продължаваме разговора сега с Атанас Маев, артистичния директор на Derrida Dance Center. Може би да започнем с това. Защо пък Derrida? Откъде на къде? Тук може би беше добре Живко да спомене защо. Защото идеята и връзката с Derrida дойде след прочитането на една книга, в който той среща философията на Derrida и впоследствие ме сподели в момент, в който ние определяхме визията и начина, по който нашата нова стартъп компания тръгваше тогава. Всичко изхожда от езика на тялото и начина, по който Жак Derrida споделя за... Хората, май танцорите му казват Derrida.
Така че да си го казваме както те го казват. Дерида, Дерида, самия той казва, че излизането от рамката е нещо, което носи прогрес. Дерида тогава. Дерида, Дерида или... оттам насетне срещнахме и теорията му за деконструкция, която стана нещо... Стана водеща в философията на Дерида Денс и в последствие Дерида Денс Център при неговото основаване. Ние да се върнем на основаването обаче. 2008 или, или Бъртон? 2010 година основахме танцовия център. 2008 година се върнахме от проекта ни в Испания в София. Основаването на танцовия център не е просто по някакъв начин реализиране на една наша мечта, а то дойде като логическа стъпка и дойде на място и във време, в което то имаше нужда да се появи. Казахте ми, че когато сте дошли тук, сте заварили просто едно пространство, което е разбито. Танцори, които не знаят на кой свят са, никой не знае в какво ще участва оттам нататък. И ви сте се опитали да ги обедините, да ги съберете. Като цяло една от посоките, в които работим, е наистина сплотяване на, на полето. За нас няма... конфронтация между партньори или между колеги. Мислим, че първо, на първо място ние трябва да работим заедно за постигане на една обща цел и развиване и създаване условия съвременния танц да прогресира в България. Това не може да стане само с Живко Желязков и Атанас Маев, нито с четирите стени на Дерида Денс Център, а с хората, които влизат в него. Тези за хора това... обаче, които влизат в него, трябва да се хранят и когато влязат в магазина, трябва да платят с нещо. Как живеят? Абсолютно. Ето тук бих споменал за разликата между комерциално и некомерциално и по какъв начин се третира тази дума комерциално. Дерида Денс Център е изцяло частна инициатива. Тя няма структурно финансиране. Всичките ни разходи, които ние имаме месечно, се покриват от курсовете и услугите, които ние предлагаме. И по този начин имаме два позитивни ефекта. Единият, че не успяваме да бъдем независими и устойчиви, развивайки добър маркетинг и така ще го нарека бизнес план. И вторият позитивен ефект е създаване на една много приятна социална общност от хора, които идват и споделят с нас свободното си време. И те са част от нашия екип. Наско, извинявайте, нека да ви говоря така по-интимно. Да. Нямате ли поне в един момент... някакъв страх, че това може да се провали? Имахме така в кавички ще кажа съветници в началото, които казваха, знаете ли колко хора са стартирали като вас и не са успяли? Факт, че ние изтеглихме кредит от банка, за да инвестираме всичко в това пространство, само по себе си беше знак, че ние сме готови да рискуваме всичко. Но на една възраст, около 30 години, човек няма от какво да се плаши. В смисъл, ако ти вярваш в себе си, дори да фалираш с заема, който ние изтеглихме от банката, знаем, че може да има ново начало, може да продължим, може да не сме предприемачи, може да станем служители утре, но няма какво да те изплаши в, точно в този интервал, точно тогава, когато се развиваш. И аз вашите, международни, Живко, да. Вашите международни проекти, вие гледате и навън, искате да излезете навън, на международна сцена да показвате какво правите. Аз мисля, че Дерида Денс Център е много по-известен в чужбина, отколкото в България. Миналата година примерът ни беше отличен от Европейската комисия като добра практика. Говоря за резидентските програми и моделът. Защо е важен? Резидентските програми са приоритет и какво означават резидентски програми, може би е добре да дефинираме на вашите зрители. Това е инструмент, чрез който ние даваме възможност и споделяме ресурса, който притежаваме в Дерида Денс Център за продуциране от реализиране на продукции на наши колеги и организации. Било то в България, български организации или чужди организации. Като този инструмент на нас ни води две ползи много големи. Нашите колеги, които идват от чужбина и реализират проектите си тук в България или в София, да кажем в момента,
Те виждат, че наистина има условия в София за продуциране, реализиране и минимизиране на цената на разход на техните продукции. По този начин ние създаваме посланици на случващо се тук, извън България. И вторият ефект, да кажа, да си довърша мисълта, е сплотяване на професионалната общност. Давайки възможност и споделяйки с нашите колеги, тогава вече полето става по-едино. Живко, вие не сте ли ревнив, когато идват други хореографи, чужди тук в България да продуцират и да се изявяват? Не ви ли отнемат от територията? Не, напротив. Една от нашите цели е да запознаваме хората, които са в Денспорт Дерида, която е обучителна и тренинг програма за професионални танцори, да ги запознаваме с различни начини на работа. Това мисля, че е изключително важно. И както миналата година, особено тази година, по същия начин, ние успяваме да каним повече от 15 външни хореографи, които да споделят техния опит. Изобщо за съвременните изкуства е много важна комуникацията на хора, които идват от различна географска част, по някакъв начин имат различна идентичност и са интересни поради това, че те са строго индивидуални. И съм убеден и опита ми показва, че всяко едно такова сближаване и общуване е провокация за ново търсене и за нещо, което наистина е различно. На какво ви научи общуването с Сидра Бел? Сидра Бел, аз се възхищавам наистина на нейния професионализъм и на нейния подход към човек. Няма да кажа към танцорите, а към човек и неговата индивидуалност. Това, с което тя ме впечатлява, е начинът, по който тя достига до всеки един човек, с когото общува. Тоест, това е процес, който е много плавен, много приятен, без да създава условности и рамки, в които протича тази комуникация. Това е нещо, което определено ме впечатли. А от друга страна, чисто така професионално, нейната лична естетика. Трябва ли човек задължително да умее да прави шпагат, за да дойде във вашето данс студио? Не. Това, което трябва, е човек да бъде себе си. И да не се страхува от това, просто когато влезе в залата, да се почувства като без облекло. Т.е. абсолютно разголен сам със себе си. За какво мечтаете вие двамата? За коя сцена? Световна? Велика? За какви ръкопляскания, аплаузи? Ами, ако мога аз да отговоря на този въпрос. Значи, като цяло, нашия фокус не е да бъдем на определена сцена. В смисъл, откакто така работим по-усилено в създаването на спектакли, ние пътуваме на различни фестивали, срещаме се с различни хора. Това, за което аз лично мечтая, е този процес, който е започнал, в който сме се втурнали страшно много хора и от година на година стават все повече, наистина да не се забавя, да продължаваме със същите темпове и да сме част от хората, които правят България като цяло по-стабилна в условията, които предоставя за развитието на съвременните изкуства като цяло. Наско, а вие за какво мечтаете? Преди време, когато стартирахме, в момент, в който Живко предложи ние да стъпиме върху променение на политиката за култура и за развитие, аз му казах, не е много по-лесно, ще може би да използваме инструментите на бизнеса, за да създадем условия да не си губиме време в убеждение. Но аз и мечтая примера да вдъхновява все повече ковачи на нови закони и на нови стратегии. И по този начин ние да бъдем инструмент в техните ръце, а те да ни създават въздух и среда, в която ние да развиваме това, което правим. И когато вие казвате, препратка към предният ви гост и разговор, как се чувствате повече американец или българин, просто да се чувстваме творци на себе си и на живота си. И мечтая, влизайки в Дирия Денс Център, всеки да има възможност да инкубира себе си и да намери себе си. И да избяга от шлифоването на ежедневието.
Това е една от, от малкото ми мечти. Има и други, но предаването ви е много кратко, няма да стигне времето. Следващия път, следващия път. Благодаря ви и успех на Derrida Dance Center. Благодаря, успех на предаването. Наистина е страхотно и поздравления за философията, страхотна. Вие гледахте първото издание на предаването Културно, предаване за културните българи. Очакваме вашите мнения, предложения за гости на Facebook страницата на BIT Културно, както и на сайта bittelevision.com.